Здравейте! Тук сме аз, Гуши, или Жорко 0611, да, много тъпо име. И The Red Gamer 91. Twitch, да, Twitch. The motherfucker! Така, ние снимаме от много време и сме мега феймосите, така. А снимаш ли? А? Имаш ли? Какво? Видео. Не. Тогава какво казваш? Така, поне се надяваме да станем известни. Ако въобще това е възможно. И както виждате, нямам батерия на компютъра, така че след 3 минути свършва. След 3 минути свършва клипчето. Така. Но няма нищо. Поне да запишем нещо. Колкото да се знае, че има клип. А може да си го заредиш? Ми ще видя дали ще се докопам до зарядното. 2556 как се пише? Да. И една минута, моля. Нови неща. PvP България, нови неща. О, да, случайно не се тикнали с проспектив все. Аре, давай ти го такова и ти поръчки да снимаш. Айде, влезе ли? Влезе ли? Не бе, нещо не ме пуска, гати геовете, представи си. Така, Ето и Steam. дами и господа, това беше от нас. До скоро. По-точно до утре, когато ще снимаме истинския клип. Това беше само да се запознаем, да. И до скоро!